Здравейте, аз съм Тринатор Г и днес ще правим основите на замъка, който ви обещах да направим. Добре, почвам тук, така. Добре, става. Така, до там. После така. Ето тук. После така до тук. Обаче не знам дали ще стигне. Добре. От тук. Така. Добре. Добре става, но може да го направим по-голям, но не ми се занимава сега. Ще очертаем. Добре, ще събирам тогава камък. Щом нещо. Събира камък да го почнем. Има камък хора. Добре, почвам тук да поля. Добре. Така. Сега всичко няма. Добре, сме ред всичко. Добре, всичко по хора. Да, малко. Пак ще нещо под замък. Да, така ще бъде. Мразите, Кирко. Кирка мръсна така. Не съм събрал един стак ми свършва Майнкрафт и Кирка. С извинение, но си дусвам хора, ако ви кажа. Сега пълно ядосване. Ето 3 кирки ще направя, добре. Но не ми свършите те като другите.
Добре, придържаме се към плана. Замъка. Горе ще гледам да го почнем. Добре, почвам горе-долу, но... Бяга така, бе, крава такава. Че не знам, но защо ли дъжд, бе, баш сега да почне да се тъпти дъждове. Това ще стане горе-долу под замък. Много по-хубави мога да я направя, но няма достатъчно място. Толкова не ми се копае, иначе имам другия свят. Бая голям чак хотел да ви кажа. Не е малък, изобщо. Иначе гледат цял планетариум. Добре. Стана супер, но така ще. Ето так. Специалният ход ще е от моята къща чак до тук. Но това ще е входа. Няма да има стип. Може да ви изгледа тъпо, но все пак не искам да имам врати, защото слагам тук и често и с хубави неща, като намеря. Добре, така продължим се. Добре. И това беше всичко от мен. Ако ви е харесал клипа, моля абонирайте се, харесайте или коментирайте. Виждане, любимци.